Аз и моят оператор тръгваме из България с една цел. За 7 дни да уловим 15 вида различни риби. Добре дошли в голямото замятане България. Ама аз какво да правя, като ме е взело? Влизаме все по-навътре в планината. Аз ти казвам, че шарана и глигара са приблизително една секунда. Много не си изчера. Това е само началото. Много раници, много техника, гимбали, дронове, страшно много тъкъми, палатки. Каквото може да си представите, го има тука. Подготовката за улов на 15 вида различни риби не е за всеки, но ако искаш и ти да имаш възможността за подобно разнообразие, се свържи с нас или посети нашия сайт fishgearforall.com. Заредихме всичко. Минахме през Lidl за храна. Минахме през Band Fishing за тъкъми. Сега само остава да взема и стръв по пътя. Елате с мен да ви покажа колко много багаж сме приготвени. Значи като отворим багажника и нещата почват да изпадат. Цяла раница с техника, статив. Един сак с дрехи, втори сак с дрехи, шалтета. Тук не знам вече какво има, макари, въдици. Сега ще ви покажа къде съм оставил пръчките. Тук, както виждате, китара, разбира се, без китара няма как да тръгнем. Палатка, бутуши, кеп, колчета. А от другата страна, като стигнем, ще ви покажа, защото сега е сложно, има поне над 4-5 въдици за всякакъв вид риболов. Готови сме за всяка една ситуация, която ни предстои. Снимаш ли ме? Снимам. Няма обхват, покрай нас минават бая коли. Имам чувство, че подминахме язовира. И в момента чакаме картите ми заредат, защото аз имам една конкретна идея да минем през една отбивка, която ще ни изкара към филмовата къща. Обаче аз там не съм бил никога, главно ловиме покрай хотел Камелот, където е в началото на язовира. Сега сме в другия край, близо до устието. И отбивките са доста, но не мога да намерим правилната. И сега сме на аварийки тук на мечката, защото чакам да ми заредат картите, буквално няма откъде да завиена. Просто не знам. Вие ако знаете, не знам, няма как да ми помогнете. Мога да ми напишете един коментар, къде е отбивката, преди или след мечката отбивката, пичове. Червеноперка чапа. Да. Браво. Ние са някой ще монтираме. Има удобно място. Да, аз го виждам. То още, че ние сме с палатка. Ето, нека вземем сега част от багажа и да ви покажа къде е нашият нов дом за следващите 24 часа.
Не успяхме да намерим, за съжаление, по-подходящо място. Обаче и тук мисля, че ще може да се преспи. Все пак утре си тръгваме. Няма какво особено да желаем. Оправихме техниката и постепенно се насочваме към риболовната част от нашия ден. Хубавото на язовир Искър е, че може да ни предостави много различни видове риби, което всъщност този път на нас това не е целта. Аз съм изключително щастлив, защото ще може да опитаме на почти всички видове въдици, които съм взел. Ето сега тази е първата, която правя. Най-дебелата въдица, най-здравата. Нея ще направя, както виждате, с подвижно лово. Отдолу ще сложа един голям вирбел и на дълъг повод ще пусна жива рибка най-вероятно за евентуално бяла риба, също така има големи костури или някой сом. След това продължаваме към плувката, гол телескоп. Ще видим покрай брега дали нещо изобщо ще има толкова близко. Мисля, че голия телескоп е около 4 метра, а след това ще заредиме и фидер въдицата, която съм подготвил и се надявам да изкараме някоя платика с нея. При вечер ще пробваме и на спининг за някой костур, така че от днес очаквам поне едно 4-5 вида риби, ако не и повече. Пичовете, сега ще покажа как се прави на захранката. Супер елементарно. Предназначение за платика. Сега ще видим каква платика ще фанеме. Изсипваме малко така. Ще добавим малко шоколад. Дойде време, вече разпънахме въдицата, да се забъркаме и захранката. Честно да ви кажа, не съм много сигурен каква е тя. В магазина казаха, че е за платика. Добавих малко шоколад и в момента ще я замесим. Ще мятам на пружина в началото и малко тук една-две топки за директния телескоп да видим дали ще привлечем интереса на някоя риба. Първо ще фърля една-две топки тук наблизо, да видим дали ще активираме някакви рибки. Сега слагаме и стръвта, която е бели черви и торни черви. Замятаме и нека видим коя ще е първата риба, първият вид от нашия списък, който ще отметаме като ловен. Ето ги белите червейчета, мисля да сложа 3-4 на кука, че са доста мънички. Направо се гърчат като змейчета. Торните за сметка на беля са доста активни, живи така. Готово. Тая въдица ни е готова. Браво. Сега да направим и плувката. Пичовето, сега специално за пътуването съм се подготвил някои нови работи. Като едното от тях е една нова оплетка, която ще сложа на макарата. Макарата е Tsubaki на марката Sakura, изключителна макаричка. Размера е 1007. Всъщност, преди да ви обяснявам какво правя, в момента часа е 3:30. Прибрахме се на палатката, защото запече супер страшно слънце. В гьола е направо като море, супер големи вълни. И просто оставихме дънната въдица на пружина с евентуална надежда да ни удари някаква платика, докато почиваме. И сега след обяда, може би за около поне един час ще трябва да се опънем, защото наистина навънка не се живее. Мазахме се с слънцезащитни кремове, пробвахме да половиме малко, вятъра ни изгони, слънцето също, така че ще се чака явно да попремине малко това време, защото съм почти сигурен, че при вечер нещата наистина ще се подобрят. Ето сега правя традиционния възел.
FG Note между подложката, която ми е на макарата. Аз имам ногторезачка и режа с зъби дъното. И разбира се, слагаме новата оплетка. Тя е с дебелина 0,6. Макарата ми е малко малка, тя е 1007. Но сметка на това има дълбока шпула и мисля, че би трябвало да побере новата оплетка. Като още до вечера мисля да направя опити да открием някой пасаж от костурчета, който захожда, търсейки плячка. С надеждата да може да излъжем поне няколко така бройки, което, разбира се, не е сигурно. Аз поне така предполагам. Дори предполагам, че времето ще стихне, то при вечер може да стане още по-бурно. Абсолютно нищо не знаем. Почвам да намотавам влакното, след това ще почина малко и направо, както аз сега ще изгубя 2 часа, на вас ще ви спестя тези 2 часа и точно с едно щракване ще ви пренеса в по-интересната част на това видео. Ето е първата рибка. Това е кефал. Супер мъничко кефалче. Имах идея за друга дестинация, където да ги преследваме кефалите, но ето, че вече първия вид в нашия дневник е отметнат. Ето още една рибка. Айде! И костура. На плувка просто е прекалено лесно да... Ако целта ни беше само на плувка, 100% щяхме да фанеме за по-малко от 7 дена 15 вида риби, но ето втория вид, който е костурче, много маличко, но него ще го пуснем, няма да го зачетеме и ще се опитаме с спининга да ловиме по-голям костур. Примерно казвам, чай, че то кълве на всяка... Айде, пичува. 7-те водици, чай, че мултитаска става много тега. Айде, гуци! Ето го малкия фидерис, какво ли ще изкара? Дедовия! Гуги е фанал един дебел. Но имаме успокоение, че фанахме и един слънчак. Това е Kinder Relief просто. Ето го слънчака, ето го и Гуги. Ама. Сус. Чай сега, трябва да сложим за хранка. Седи. Това е пълно. Или трябва кошницата да е пълна. Тя кошницата трябва да е пълна. Ма как ще хвана нещо и ще е такъв хуй, бе? Гуци, ела? Да не би да е бил някакъв много свински сом, тлъст, 9 кг. 17-600. Който... Аре, че вече ти кълве фащи си въйцата и... Да е донесъл злави. водораслите. Донесъл водораслите. Аре си бе тая въдица, че дам кълве и аз не мога да вада. Признай си, че слънчака е рибата на Иванчо. Иванчо. Тя е Иванчо, брат. Брат, аз защо нямам свинската стръв 9 да метна на 10 км и половина във водата? Метнахме даначките, презаредихме ги, чисто готови. Наново почваме на спининг. Търсене на някои костури бяла риба. С новата оплетка всичко ми е... Аз от години не съм бил толкова подготвен с едно за риболов. Ето го един хубав костуракис. На спининга най-накрая. Ой, какви червени перки има това. Ево. Баш на ръба на джуката. Той се релисна, брат. Охо. На воднишки. Попукахме и костурите, печо.
Вижте какви червени перки, приятели, уникално. Сега ти кълбе лекичко изчакай. Охо. Това хич не може да е, бе. Бях ти костура, майна. Гледай, няма дигане. Коки ги направи, уди. Ето го. Страшен костур. Силикон е сличат на Сакура. Уникално ефективен за костурчета. Мога да го намерите в нашия сайт. Като за него ще оставя линкове в описанието, разбира се. Вземете си, ако искате да ловите такива риби. Просто няма какво друго да ви кажа. Връщаме го обратно, хубавия костур. Малки, те тия не стават по-големи. Ти фана доста сложен вид. Го ти постигна много голям гол в момента. Браво. И мен ме взема в паузата, направо рибата поводя. Браво, готини костурчета спортни. И човека извади добра каракуда, всички са доволни. Че е по-близичко. Чай ще ти направя зум с телефона. Ето го оклечето. Сега ще заложим за нещо по-голямо през нощта, да видим дали ще излезе. Да, охо. Тъсти костураци. Бах ти костурите, мая. Тя много пуснал звънеца втората. Мой някой платика да я взема, да не мога да я дръпне. Като се стъмне, дебелата ще метнем за хищник на тази рибка, къде ти я фана. Охо, Гуги, или ти я бутна? Охо. Всяко мятане. О, бяла риба! Гуги, включи апарата, бързо. Пичува, бяла риба. На практика това е горе-долу към 5-6 вид днеска. Много е нежна, мен ме страх да не я такова. Малка случица, перфектна. Буквално ме удари до брега. Ето го и силикона, ето и рибката. Просто мислих си, че ще береме ядове с белите риби. Оказва се, че още от първия ден я регистрираме като уловен вид. Уникално вкусна риба, но тази е прекалено малко и ще бъде пусната. Вижте какви зъби има. Обратно я пускаме. Иска се връща при нас, ама няма как да стане. Гуги с общи усилия, брат. Това е слънчевка, оклей, кефал, костур, бяла риба. 5 вида баси. Ние една трета отметнахме за час и половина буквално. Браво. Почна доста бързо да се стъмва. Прибираме ги вече багажите. Сега ще намажем с репеленти, комарите са много. Ще презаметнем въйците и вече ще се отдадем на почивката. Ето го, Гуги, който до последно е тук. Днескашния ден завършва с успех. Това надали ще е края на това видео. Въпросът е, че вече стана доста късно, някъде към 11 часа. Хапнахме, заредил съм 2 дънни въдици. Едната е с оклей на дъно, който Георги фана, той е зад камерата. Поздравления, просто както знаете, предполагам, това е най-добрата стръв за бяла риба и силно се надявам, че тази вечер ще има някой удар на бяла риба. Надявам се, че тя ще бъде добра. Освен това сме заметнали и на дъно, защото единственият вид риба, който ни обягва за момента, е платиката. Днес успяхме да ловиме слънчевка, костур на спининг, бяла риба на спининг, кефал и оклей. За един ден, т.е. за час и половина риболов на практика. Просто това е едно страхотно начало и вече сме на 1/3 от целта ни, а предстоят много още интересни епизоди. Затова ще поставим това видео в един плейлист, голямото замятане България, където ще може да проследите всички видеа и дали ще успеем да постигнем нашата цел. Това беше наистина един страхотен старт.
Може би ще го довършим, надявам се през нощта. Нищо не се знае, може да дойде платика, може да дойде и сом. Нищо чудно наистина до утре да сме хванали дори 10 вида риби, защото продължаваме и към следващата дестинация, където ще преследваме диви балкански пастърви високо в планината. Едно видео, което много скоро ще излезе, затова ще се радвам да оцените нашата работа. Оставете лайк, напазаруйте си от сайта, абонирайте се. Супер клиширани думи, но със сигурност ще ни помогнат много, защото вярвам в нашето развитие, вярвам в това, което правиме и наистина вярвам, че ще успеем заедно. Останете до края на това видео. Лека! Ловихме много клече. Много странно през корема. Включих се и с голия телескоп, защото иначе шансовете ни са доста по-малки за червеноперка и евентуално платика. Слънчевка. Последно мятане ще презамятаме едната даначка, защото вече минаха 25-30 минути, откакто нямам удар. А искам да направя хубаво петно с захранката, да може да се съберат риби. Фанахме нещо по-едро, надявам се да е платика. Както казахме последно мятане вече. Наистина се надявам това да е костур. Не че се ядосвам да е, даже е доста хубав. За бял черви на гол телескоп покрай брега, просто превъзходен костур. Обаче не е платика. Аз силно се надявах да е. Поредната рибка. Червеноперка. Или това е бабушка. Това е бабушка. Леле. Колко съм щастлив. Наистина не случихме с платичките, ама поне малко компенсация. Това е първият вид риба различен за днескашния ден. Връщаме обратно. На голото телескопче е най-готино. 2 червейчета. Съм пуснал бая дълбочинка, за да може да подбираме малко по-сериозните риби, понеже отгоре са такива малки оклеи, които изобщо не могат да захапат куката. Аз така или иначе пускам рибите. Оклей е вкусен за ядене, но предпочитам да фана нещо ако може да се нарече сериозно. Ето, че сполучихме в случая, фанахме още един вид риба от метната. Истината е, че сутринта имаше някаква активност предимно на спининг. Фанах няколко дребни спортни костурчета, както сте видяли, както и една малка бяла рибка. Но с платиката и червеноперката ударихме просто наистина така града, която аз не очаквах. Фанахме какви ли не видове, които наистина нямах представа, че ще ловим. Но с платиката и червеноперката някакси не се разбрахме. И в момента играта наистина мога да кажа, че е загробяла, защото главно лова с голия телескоп, пробвайки да лова някоя червеноперка покрай брега. А дънните въдици съм ги клипсирал. Какво означава, че съм ги клипсирал? Означава, че на определен метраж съм защипал въкното на макарата. Там има едно като стоперче и при всяко замятане мятаме на почти едно и също място. Прицелвам се в едно и също място на отсрещния бряг и захранваме едно така петно, което горе-долу през половин час отново презамятам и наистина се надявам да имам успех. Имах един удар, за съжаление празен, платика, върна звънеца додолу. Ето добро кълване, пичове, да е хубава платика. Доста хубаво ми отпусна звънеца. Не, няма риба, мамка. Но не успях да я засека и да изкарам, като въйците са две. Едната е на по-близка дистанция, ще ви излъжа точно колко, предполагам около 20-30 метра. Втората е може би на около 50.
Другата въйца е на пружина. Като там съм заложил както на бял червей, така и на торен. Но там за момента някакси нямаме успех. Доста особено. Просто на дънните въйци нещо не може да им фана чело, но явно дистанцията ми е кратка, защото покрай брега има закачки, после има пясъчен. Да я знам, наистина просто малко странно. Ето това ни представлява пълната хранилка. Има доста бели червичета. И сега ще заметнем на желаната дистанция. Прицелвам се хубаво и газ. Това е по-добра риба, дано да платика, да платика. Платика. Това не е истина. Най-накрая тя даже хич не е лоша. Браво на мене, на търпението ми и на здравите ми нерви. Гуги, снимай фанах фъкинг платика, брат. Както видяхме, хванахме бабушка. Ето и така дългоочакваната платичка. Красива. Надявам се, че ще порасне голяма и ще ни зарадва отново. Със сигурност не е трофейна, не е и от най-малките. Приличен размер. Изключително щастлив съм до момента. Най-много ме израдва бялата риба и тази платика. Нека да я пуснем и да стане голяма. Баба платика. Ето го Гуги с платиката. Дай му Гуги. Стига на било, тя не мога повече. Ето го ще смени оператор. Аз няма да пипам. Много интересно. Отвратително. Така е гадно.